Али... Час 2. Час 2. Тая торта, позната ли ти е? Това е твоята торта, Али, която сега си вкъщи я разфасоваме. Тя вече е наша. Тя е мартинска торта. Айде, мартинската ще я запазим. Чакай да видим сега как са бели. Как са бели тая торта? Ага. О, Ивке, изглежда много апетитна тая торта. И какво е това? Не знам, гледа много странно. Много е хубава. Тя не е цялата шоколадна. Яш. Тук има малко космик. Те са от шала. От мартинста. И как ще едем двете? С ръце. Сериозно ли? Много е хубава, Али. Супер е. Да, не съм много вкусно. Айде, че даваме с ръце, че да не чекам къде съм пипала. До сега по този плащ не е никак чисто. Айде, ще запазим ли цветенцето, а? Държа я. Искаш ли това цветенце да ти го запазим? Другия път. Айде, знаеш какво? Ще трябва да гледаш цялото клип, защото не мога да спра апарат, защото съм с мръсни ръце. Иначе можеш по-кратко да те подразя само 5 минути. Много е хубава. Но тя не съм много. Не, аз не че лъжа, Али. Тя не се много хубава. Тук пада шоколадово. Това е твоята маркица, нали разбра? След като вече нямаш торта. Али, такава романчика на плажа, торта, рожден ден. Страхотна работа. Жалко, че ста няма. Сори, че малко ти мълчим, ма не е хубаво с това на оста. Ти пак много говориш. Да. Дай, Ивка като турна торта да бе. Вече е като турна, биш си виж какво остава. Но твоето цвет се държи. Ами, Али, то е. Махам цветето. Охо! Айде, изяж го, тя няма да се разсъди. Няма ли да ми се разсърдиш да изям цветето, Али? Айде, виж. Той не знам дори за язви. Сериозно ли? Абе, не е хубаво. Това е някакво... не е хубаво. Ето и вкъти поведно. не си. Сега пък кажа, че не е хубаво, че то ми вярваш. Ето го. То било за заблуда на врага. Ей, Али, сега ще духнем свиста, чакай малко да свърши втората. Ивка, нали имаш запалка? Дай духнем свиста. Над останките. Чакай сега. Айде. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Ali. Happy birthday to you. Изгасна. Ами то защото... не! Тя ни гасни. Айде, добре. Айде. 1, 2, 3. Честит рожден ден, Али. Честит рожден ден. Е, там отгоре има едни, които ни наблюдават. И ни се смеят вече половин час, какви маймунджелъци правим тук. Дай да доиздем тортата все пак. Сега да доиздем торта все пак и после ще пожелаем разни работи за рождения ден. Значи не може да качим толкова дълго. Да? Не може. Просто ми кажа. После ще кажа. И така. Али, свършим с тортата. Няма ли? И сега да ти пожелаем за рождения ден. Много здраве,
Много усмивки, много пари, много любов защото можеш да си купиш всичко останало. и много щастие, много късмет. И да покажеш на всички французи колко сме по-добри от тях. Разбира се. Разбира се. Много те обичаме. Чао! И тортата ти беше много вкусна. Мерси!